много отдавна получавам съобщения: моля те, Диди, направи сладолет, моля те, Диди, направи сладолет. Днес ще правим точно това. Гледайте. Изчаквах и забавях тази рецепта, защото искам да ви покажа един гениален сладолет. Може би ви се струва малко празно тук, няма никакви продукти. Всъщност, за този сладолет ще са ни необходими само замразени банани, замразени ягоди или замразени малини. Но единствената съставка, която е най-важна и необходима, това са замразени банани. Нарязвате ги на парченца, слагате ги във фризера да замръзнат. За този супер здравословен сладолет ви трябва и един блендер. Това е, нищо повече. Ако искате да си направите шоколадов сладолет, просто малко какао. Аз имам детско, което е подсладено. И, както ви казах, ще си направим и ягодов с ягодите. Какво правим? Слагаме в блендера парченцата банани. И почваме да блендираме. В началото ще видите, че нищо не се случва на пръв поглед. После ще станат едни малки парченца ягоди, такива бананови. И вече към края ще забележите как става една мека, пухкава, сладоледена смес. След малко ще видите как ще стане чудесен сладолет. Ако не ми вярвате, сега ще извика моя дегустатор Тео да пробва сладоледа. А, захаросани ягоди. Не. Това са захаросани ягоди. Не. Вкусно. Какво е? Бананов сладолед. Ето сега. Е ягодите. Може да видите. Точно като истински сладолед. Това слагам какаото. Айде, мами. Лекичко само. Може да видите. Може ли още какао? Ами пробай го първо да видим дали е достатъчно. Още ли? Сега трябва да направим и ягодовия. Нали? Така, сега е време да направим и ягодовия. Направихме един бананово какаов. И сега ягодовия. Те усипе, мами. Това е бял лед. Да го пробвам ли аз? Да. Номер 5. Лед номер 5. За домашен сладолет нужните продукти са само замразени банани, замразени ягоди или замразени малини и по желание какао. Какво по-хубаво от един истински здравословен сладолет? Без мляко, без яйца. Най-здравословния на света. Надявам се утре да си го направите за вашата дечица. А пък, ако искате някоя друга идейка за нещо вкусничко, може да влезнете в канала ми и да разгледате. Ако все още не сте се абонирали за него, може да го направите точно сега. Ние с Тело ще сложим тези сладоледи в хладилника, да стегнат още малко, за да може и Габиха си дойде от градина, да си хапне един вкусен, здравословен сладолет. Надявам се, че ви хареса. Чао и до другата седмица!